Аз съм Катерина, най-малата внука на Гоце Делчев. И аз дойдох при вас. Не чеках вие да дойдете. Да бидам и учителка, да бидам и просветител, да бидам и возатор на бугарите. От мала 16 годишна тръгнах по неговия път. Следех всеко е негов чекор. Само вие дори не разбрахте, оти аз съм жива, оти аз я сака Македония, не за друго. А да знаят македонците, оти Гоце и фамилията му са отдадени само на Македония. Гоце ке се обърне в гроба, ако да знае. Затова чувайте го, чисто името. Нема е некой да го присвояват, а било на тоя, било на оне. Чувайте го тия зборове на Гоце и за Македония, и за цел свет, кой знае да чита истинските зборове на един прекрасен човек, отдаден на целия свой народ. Живото го даде, знаеки от умира за Македония. Устата на Гоце стално стоя зборо Македония. За него бил готов да умре и така направи, да се чува Македония, защото македонец по-добър, по-честен немала е. Браки и сестри, вечно да биде Македония.